Така изглежда една сбъдната мечта. Тя дълго беше само наша, но сега вече е и твоя. Защото става дума за кошер. Различен модел за градски живот. Неочакван, иновативен, смел. Където и жилищата, и офисите, и магазините, и местата за спорт, и ресторантите са светли, просторни и функционални. Тук си вкъщи. Защото съседите са като теб. Предприемчиви, креативни, артистични. Майки и бащи на децата, които утре ще са двигателите на света. Всеки от тях се чувства на мястото си и спокоен за инвестицията си. Денят започва на твоята скорост. Бавно, с чаша кафе и круасан, или ритмично, в йога студиото и на пътеката. Къде ти се ходи на обяд? В бистрото или в тапас бара? А на вечеря? Окей. Знаем, че трудно се избира между хубави неща. Каквото и да решиш, твоите хора ще са с теб. Супер е да си близо до вкъщи. Кошер. Не изпускай нищо от живота.